До по-нататък следват много неща. Аз бих могъл веднага да ги покажа, защото вестника е пред мен, малко ми е трудно да си ги възстановявам, но ще ви кажа по-нататък какво е. Това са така. Ами, проектирани изменения на обект зала Перото, което и до ден днешен е узаконено от ДАК, поради неуредени евакуационни възможности. След това има проект и изпълнение за преобразуване на уникалната за България най-ценната зала, която имахме в НДК, многофункционалната амфитеатрална зала 2, свъртяща сцена, се преобразува в обикновена театрална зала. На всичко отгоре, за тези, които си спомнят, и една комична украса от стари обувки има накачени. Защо? Защото залата е преименувана на името на Коко Азарян, който ми беше личен приятел. Ами, защо се именува Азарян? След като при основаване на НДК има едно решение на Министерство на културата залите в НДК да не се именуват, наименуват на отделни български големи творци или изпълнители, защото наистина тогава за някоя зала ще се спори дали да носи името Борис Христов или Николай Георов, или когато става дума за някой художник, дали ще бъде Злати Бояджиев или ще бъде Дечко Узунов и така нататък. И сложиха името Азарян, разгромиха залата. Обаче и тя за това действие няма никакво запитване, одобрение от авторите, които са създали тая зала. И тук има, понеже говорим за такива зали, има едно още друго странно преустройство. Единственият музикален магазин, един от най-хубавите, които може да има в София, бе превърнат в театрална зала. Набързо. Пак без каквото и да е разрешение. И получи името Нов театър, въпреки че той е известен в България, стана известен като театъра Кадурин. Защото мисля, че стана и с външно финансиране от, мисля, че една известна лекарка в Военно-медицинската академия. Но този театър не е предмет, защото той след няколко месеца стана това, което беше очаквано. Той е фалиран. Сега е празно място, просто не се използва. Сега, това са нещата, които според мен е нашата общественост. Трябва да им обърне внимание. Разбира се, как няма да се подразна, където казват, ето погледнете. Изпълнителният директор на НДК Мирослав Боршош налага нови процеси на работа в комплекса, вярвайки, че примерът ще е приложим за целият държавен апарат. Ами аз предлагам, тъй като той е, май се оказва, че е любимо дете на наистина най-голямата парламентарна сила до момента ГЕРБ, ами да си го сложат това в предизборната програма. Ето, този човек, който с примера на действие иска този пример да бъде приложен за цялата държава. А защо употребявам името ГЕРБ? Защото същото това луксозно списание, господин Боршош казва, как се стига до това? Ами, че той най-напред наистина е бил председател на младежкото СДС, ама след това е бил в групата, която е предложила Бойко Борисов за кмет на София. Ако е това, според мен тази връзка е срамотна и не би трябвало Боршош да си пише и то в това списание, което според мен струва между 25 и 30 хиляди лева това, което е платено тук. Но това е друг въпрос. Имат пари, могат да ги харчат.